Хората не помнят какво си казал, а как си ги накарал да се почувстват. Буквално с тези думи се сблъсках последните дни. Беше за мен един експеримент, като моята дъщеричка беше с мен, дори тя усети енергията на хората. Обиколих няколко салона за красота, в стремежа си да разкажа за новият продукт в България. И реакцията на всички дами беше много различна. Едни ме накараха така да се почувствам в свои води, проявиха интерес, зададоха въпроси, други тотално от вратата ме отрязаха, изобщо не искаха да разберат какво е това нещо, което предлагам. И мога да кажа, че отказите в нашата професия са много често от 10 човека, може би чувате 1 да и 9 нета, но не това е най-важното. Истината е, че нашата визитка и нашето общуване първоначално с хората е нашата визитка. Аз съм сигурна, че поне в 3 фризьорски салона никога не бих стъпила. Особено по начина, по който ме погледнаха, влизайки от вратата още. Думите могат много да отблъснат. И когато работим с хора, за мен това е най-важно. Винаги да си усмихнат, винаги да си приветлив. Така че момичета и момчета, които се занимават с мрежов маркетинг, бих ви пожелала винаги да сте усмихнати, отзивчиви. Дори на откъсите да отвръщате с усмивка. Дори на нацупените дами също да отвръщате с усмивка. Но това, което прави впечатление, няма как да избягате от него. Вашата енергия. Моята дъщеричка просто каза: мамо, едната какичка много ми хареса, много е готина. Искам да ви кажа, че точно тя се свърза с мен. Паснахме се енергийно, с усмивка, с любопитството, което проявява и така нататък. Прекрасен и усмихнат ден ви пожелавам!